Международният ден на архивистите се празнува в България от 2017 година. Традиционно на този ден се отбелязват постигнатите резултати в областта на издирването, съхранението и окомплектоването на архивни документи, подчерта директорът на отдела в Кюстендил Петър Шейков. В случая Държавен архив се занимава с историята на област Кюстендил, на региона, както и документи, свързани с историята и дейността на държавните учреждения, общинските структури, от всички отрасли и сфери на обществено-политическия живот. Днес спокойно и така с удовлетворение може да отбележим, че архивите в България се опитват да си вършат работата, която е регламентирана със закон за Националния архивен фонд. За Международния ден на архивиста Петър Шейков връчи наградите в категориите читател, дарител и приятел на отдела в Кюстендил. Читател на годината е професор Симеон Йорданов, преподавател в Националната спортна академия. Благодарение на неговите усилия в края на миналата година беше проведена национална конференция за историята на спорта в Кюстендил. Вие ни помогнахте така да стартираме една сериозна програма тук в Кюстендил. Написването ми на историята на спорта в Кюстендил. С ваше съдействие успяхме да свършим една полезна работа. Бяха написани научни доклади, изнесени бяха на научна конференция на 3 и 4 ноември. Разбира се, задачата е изпълнена, бих казал, на 60%. Остават още така няколко колеги по отделни спортове да напишат историята, което ще бъде принос към историята на спорта въобще за страната, тъй като Кюстендил е роден град на много именити спортисти. Приятел на Държавен архив Кюстендил за 2022 година е Иван Стоянов, а в категорията дарител наградата получи Роза Стефанова, предоставила оригинални документи за историята на града. Благодаря, три пъти благодаря на архива, на колектива, такъв колектив, аз казах тук пред няколко хора, такъв колектив не съм срещала. Любезен, внимателен, мил и ви желая здраве, здраве и здраве. Директорът Петър Шейков поздрави всички настоящи и бивши служители на Държавен архив Кюстендил по повод Международния ден на архивите. Искам да поздравя всички бивши мои колеги от архивите, настоящите архиви, да благодаря на служителите от Държавен архив Кюстендил, изключително интелигентни, млади и амбициозни хора, които, пак казвам, не са толкова за заплащането, но пък и без заплащане не става, живота изисква своето, но те се раздават и аз съм много доволен и направо бих казал щастлив, че работя с такива хора. Благодаря още веднъж за вашата така всеотдайност, съпричастност и колегиалност. Утре началникът на отдел Държавен архив Кюстендил Петър Шейков ще бъде награден, след като беше избран от своите колеги в Държавна агенция архиви за служител на 2022 година.